Ако някой не знае къде се провеждат богослуженията, нали? Ако не можете да разберете къде е улица Бачо Киро 21, Първа евангелска 50-на църква, казах сряда и петък от 6 часа вечерта, това е 25 и 27 април, ако все пак не знаете как да го намерите това нещо, просто можете да проверите в интернет, можете да влезете в уебсайта ни plamen.christianstvo.net, можете да проверите в Facebook също Пламен Петров да потърсите или пастор Пламен Петров, ще ме намерите там и ще разберете къде се намира. Има даже едно събитие, което е направено във Facebook и са поканени хора. Всеки, който желае, може да дойде на това събитие. Всъщност това е събитие във Фейсбука, което става въпрос за службата на Бачо Киро. Добре, другото, което искам да ви кажа е, ако имате такива проблеми, пишете ни на имейла plamen_petrov с две фата maimunka@yahoo.com. Пишете ни на имейла или скайпа renewal21. Свържете се и питайте, така че да можете да дойдете. Нека нито един да не може да бъде спрян от дявола да дойде на тези места. Също така, ние подготвяме материали под формата на книжки и под формата на CD-та. Даже разбрах, че един брат вече прави и DVD-та. Под формата на CD-та и DVD-та с аудиополучения, които аудиополучения могат, разбира се, да се свалят на флашки, да се свалят на MP3-ки, да се ползват в домашни групи, получения могат да се ползват. Ако отидете на уебсайта, също ще видите, че можете да има линкове, откъдето можете да свалите аудиополучения и да ги слушате вие и да давате и на други. Свободно, свободно казвам. После можете дори вече от снощи брат Вихрен качи една част, той качи всъщност всичките, които ги имахме, песни, записани песни, които са евангелски песни, специално са много добри за домашна група. Когато се събирате на домашна група, пускате си песента и можете да хвалите Бога заедно с Мими, докато тя пее. Вие става въпрос, ако нямате китара, ако нямате музикален лидер, който да ви води, пак дори да имате, пак можете да го ползвате това нещо. Можете да ползвате материалите, аудио, видео, писмени материали, защото аз вярвам, че Господ отваря врата в България за едно чисто християнство, за едно опростено християнство, както Исус го каза, ако двама или трима, където двама или трима са събрани, обаче в моето име, там съм я сред тях. Тоест, той не набляга на количеството, което е събрано, а набляга на качеството, в кое име са събрани. Може да имаш хиляди хора събрани на едно място, ако те не са събрани в името на Исуса, са събрани в друго име, той не обещава присъствието си. Често пъти този стих се цитира, ако където двама или трима са събрани, там съм аз. Не е верно. Това абсолютно не е верно. На много места има по двама и трима събрани. И в кръчмата са събрани по двама и трима. Но Христос не е там. Където са събрани в името на Исус, двама или трима, може да са в дома, може да са на поляната, може да са дори в подлеза, може да са в магазина, може да са в офиса, където ще да са събрани в името на Исус, той обещава да бъде там. Така че нека да хванем тези прости обещания, които той дава, да не ги усложняваме, защото по-важното е Христос да присъства, отколкото всичките човешки неща, които имаме и които мислиме. Христос гледа на сърцето, а не гледа на лицето. Той не гледа на числата. Не сме в книгата числа, както някой беше казал, сме в книгата Деяния на апостолите. Нека се движиме
с действието на апостолската църква, а не да броиме само числа, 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 числа. Защото един ден, като се явим на небето, някои от числата ще се окажат по-различни, сметките ще се окажат по-различни. Защото, приятели, ние може да правим сметки, обаче ако ги правим без кръчмаря, нещата не стават. Който прави сметки без Господа, сметките не излизат. Затова ви казвам, всичките тия материали в уебсайта, в Фейсбук, видео, аудио, писмени материали, книжки, ето те вече станаха към... Ни наказват, че вече отиват към числото 200 поучения записани. Вие ще ги намерите на уебсайта, където пише поучения на Пламен. И каквото ви интересува, четете, копирайте, принтирайте, раздавайте, ползвайте във вашите групи, защото всичко това е за Божието дело. Разбира се, всичко това струва средства, обаче на нас ни е драго да вършим Божията работа и да инвестираме в това, което наистина ще върши работа. Не е сложно, просто, динамично и ясно. И всеки един, който желая да се включи в делото на Бога, за да се достигне тази наша страна, за да се достигнат българите, защото това е насочено изцяло към българите, в България и дори извън България, за да могат да се достигнат, вие можете да се включите. Ако питаш Бога, Боже, какво да служа, Боже, как да служа, искаш да разбереш каква ти е дарбата, какво ти е служението, ето, дошъл е момента. Момента идва да можеш да използваш дарбите си. И вече някои хора са се включили. Както казах, някои правят CD-та, други правят DVD-та, някои сестри правят книжки и тези неща се раздават безплатно, обаче това не е раздаване, а това е по-скоро разпространяване. И целта ми е не толкова да се разпространяват на индивиди, на отделни хора, които може евентуално си ги сложат на рафчето в къщи, а целта ми е да се дават на групи или на църкви, които имат нужда от това слово. Имат нужда от тези неща. Тези, които наистина ще използват, които ще вземат това, което е вложено вътре, защото това са Божии материали. Те ще използват това нещо за техния духовен растеж и за духовния растеж на другите. Така че насоката е повече, нека да се насочим тези неща да ги разпространяваме по правилния начин, защото нямаме някой спонсор, който да ни спонсорира, за да ги правим. Това е между нас се събират тия средства и ако на някой Господ му вложи в сърцето да помогне финансово, така става. Ние не ходиме да просим от никого нищо. Вярваме и уповаваме на Бога, че Бог е този, който ще снабдява всичко необходимо, защото искам да ви кажа, че най-скъпоценното нещо пред Бога са душите на хората. Това, след което ние сме, това, което гоним, са душите на хората да бъдат спасени, да бъдат променени, освободени, хората да бъдат екипирани и да могат да отидат да вършат Божията работа. Тези групи, за които говориме, тези групи, които се събират, независимо къде се събират, дали в дом или друго място, тези групи, тяхната цел е двояка. Номер едно – спасяване на нови души или, разбира се, избавяне на тия, които са отпаднали. Нали? Спасяване на души, номер едно, което е свързано с евангелизиране. Както Исус казва в Марк 16 глава, идете проповядвайте благовестието. И номер две, както е казано в Матей 28 глава, идете и научете всички народи, или направете ученици, т.е. ти един път трябва да ги спасиш хората и втори път трябва да ги обучиш. Не просто да ги обучиш, за да знаят и да приказват много. Защото има хора, които просто приказват и спорят. Знанието възгордява не. Онова знание, което го получат хората, те трябва да го приложат на практика. Това, което научат, трябва да научат другите. Както 2 Тимотей, 2 глава, 2 стих казва, това, което си научил от мене, предай на верни човеци, които да са способни и други да научат. 2 Тимотей, 2 глава, 2 стих. Ето това е същността на нещата. Да се предава.
Ти приемаш знанието, ти приемаш това, било то от интернет, било то от книжки, било то от аудио, от каквото и да е, ти го приемаш. Господ ти дава знание и това веднага го предаваш. Както Петър каза в третата глава на Деяния на апостолите, това, което имам, това ти давам. Това, което имам, това, което получиш от служението, това давай на хората. Учи ги и ги учи не само да знаят, но да учат и други. И те да учат други. И те да учат други. И така да се разпространява Божието учение. Ще кажеш, това е малко. Само с въдичката. Да, обаче всеки, ако си вземе въдицата, всеки един от вас, ако си вземе въдицата и започне да лови риби, повече риби ще уловите, отколкото евангелизатора, който ходи с голямата мрежа. Защото ти ще уловиш рибката и ще се грижиш за нея. Ще я храниш, ще я отгледаш и ще я научиш да лови друга. Докато евангелизатора ще мине, ще събере урожая и има опасност да се разпръсне, ако няма кой да се грижи за това. Затова научете се да бъдете майки. Научете се да бъдете майки и бащи на новородените деца. Да ги храните с чистото духовно мляко на Божието Слово. Не с странни учения от ляво и от дясно, а хванете Божието Слово, хванете простотата, хванете яснотата в Христа и нека да бъдат хранени с Божието Слово, за да растат към спасение, да се обучават и да могат и други да научат. Ви казвам, ако това просто движение тръгне, цялата страна и целият народ могат да бъдат завладяни. Не с велики фойерверги, не с велики служения, велики служители, а с малки хорица, смирени, но водени от Святия Дух, управлявани от Святия Дух с силата и помазанието на Святия Дух. И както Божието Слово казва, иди, ленивецо, иди, мързеланко, в притчи 6 глава. Иди и се научи от мравката, която няма началник. Всеки иска началници. Няма началник, обаче знае какво да прави. Всяка една мравка, без да има началник, ходи и се труди на Божията нива. И мравунякът е образ на Божия народ. Всяка една мравка трябва да се труди. Не да кажеш, тя царицата ще се труди. Не, няма царици тук. Царят е Христос. Ние сме тялото. Всяка една част от тялото трябва да се труди. Всяка една мравка работи на Божието дело. И всяка една мравка събира жътвата през лятото, за да има през зимата. Така че докато е лято, събирайте жътвата. Всеки един е призован да спасява души и да обучава души. Запомни го. Марк 16, 15 стих. Идете и проповядайте благовестието. Точно така. И Матей 28 глава 19 стих. Идете и направете ученици. Всеки един християнин е призован за това нещо. Ако ги хванете тия два стиха и ги съберете с 2 Тимотей 2 глава 2 стих, това, което си научил от мене, предай на верни човеци, способни и други да научат. Ако тези неща ги хванеш и ги приложиш, движението на Бога ще свърши много работа. Ако бяхме го хванали това още в началото на 90-те години, до сега щяхме да имаме огромен урожай. Но ние гледаме великите неща, големите служения, големите пророчества, големите неща и който гони голямото, изпуска същността на нещата. Затова Библията казва, не дейте да мислите големи неща. Не мислете големи неща, а мислете смирено. Ходете смирено, ходете меко. Всеки един, като се хване да върши работата, тогава дявола не може да спре нищо. Ако има един велик служител, дявола като го кютне, не само той пада, но всички, които уповават на него, падат. Но когато има много служители, всеки е служител, както казва, ние сме свещенство, царско свещенство. Всеки свещенодейства, когато всеки свещенодейства, кого ще хванат? Когато движението се движи навсякъде и по къщи, и наляво, и надясно, а не само в официални сгради, и да затворят сградата, какво от това?
И да има гонения да затварят сградите, какво от това? Дори да сътворят някой лидер, какво ще стане толкова, когато всеки един е служител и Божието дело се разпространява? Това в момента става в Китай. И това трябва да дойде в България, защото народа се разочарова от много неща, защото дявола удря служители, които са високо в очите на хората. Удря ги и по този начин разочарова много народ и много хора отпадат от вярата, заради това, че са видяли някой служител паднал. Но трябва да помните, че всеки служител е човек. Ние не вярваме в хора, ние вярваме в Господа Исуса. Моята работа не е да ви накарам на мене да вярвате. Моята работа е да ви накарвам да вярвате в този, в когото аз вярвам. Моята работа е тази, която имаше Йоан Кръстител. Той каза, ето го Божият агнец, който носи греха на света. И всеки един от нас трябва да каже, ето го Божият агнец. Не, ето ме мене, ето ми дарбите, които имам. Ето вижте, аз съм голяма работа. Не, ето го Божият агнец, защото той носи греха на света. И в Библията се казва в 1 Коринтияни 3 глава 11 стих, запомнете го. Казва се, никой не може да положи друга основа, освен положената, която е Исус Христос. Никой не може да положи друга основа. Всяка друга основа ще падне. Основата, която се полага, е Исус Христос. Така че хванете Исуса Христа, който е основата. Не плът и кръв. Плът и кръв няма да влязат в Божието царство. Това, което влиза, е духът. Така че хора, хванете в духа нещата и да тръгнем наистина напред да работим. Аз искам да ви кажа, напоследък и гледах много интересни филми, свързани с протестантството и ми направи едно силно впечатление. Най-съща история се повтаря през вековете. Една и съща история. Аз искам просто да ви споделя с няколко думи тая история, която се е повтаряла векове след векове след векове след векове. И Еклисиас казва, няма нищо ново под слънцето, каквото е било, това ще бъде. Историята е една и съща. И слушайте да видите каква е историята. Историята е, че Господ изпраща хора, както каза на едно място в едната притча, даде лозето си на лозари да го обработват, обаче те в един момент, като се хванаха във властта и вече казаха, а това лозе е наше, и като идваха слугите да съберат плода, те не им даваха плода, а ги убиваха и ги гонеха и ги биеха и накрая сина на лозаря и него го убиха. Ето това е, което се получава. Господ дава власт и в един момент хората като хванат властта и се превръщат в какво? В папи. Най-големият проблем, който се получава, е това с папството. Папа означава баща. Исус каза, никого не наричайте свой баща, един е вашия баща. И когато ние се опитваме да въведеме папството, тогава идва опасността да разрушиме Божията работа. Покрай това с папите, приятели, е дошла и инквизицията. Защото папите имат нужда от някой, който да въдворява реда, и всеки един, който не се подчинява на този ред, трябва да бъде подложен на инквизицията. Така че идва тъмното средновековие с инквизицията, когато толкова святи хора са били разпънати на кръст, са били изгорени на клада, са били мъчени и са били избивани, защото не са се съгласявали. И аз гледах това нещо по филмите. Всеки път те държат на светите писания. Всеки път казват, не, това, което аз ще вярвам, са светите писания. И заради това, че те са вярвали в светите писания, са били изгарени на кладата. И аз искам да ви кажа, че този дух не е спрял да съществува, но всеки един от нас трябва да държи на едно нещо. Исус каза, небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. Ако на тебе в основата на живота ти не е Исус Христос, а е папа, си загазил. Ако на тебе в основата на живота ти не е словото на Бога, а са думите на човек, ти си загазил вече.
и дяволът е изиграл. Хванете, приятели, живото Божие Слово. Вземете Божието Слово и с Него се хранете. От Него се учете. И всяка една книга, която наистина ти разяснява Божието Слово и те води в това, е добра. Но всяка книга, която претендира да изучава Словото, но те води някъде настрани, трябва да се пазиш от това нещо. Защото има различни и странни учения в това последно време, които отделят хората от истината. Единствената истина се нарича Исус Христос. Той каза за себе си: аз съм пътят. Аз съм истината. Това е истината. Той е истината. И аз съм живота. Никоя доктрина не е истина. Искам да ме чуете ясно. Никоя доктрина не е истината. Дори доктрина върху Библията не е истината. Личността на Исус Христос е истината. И Исус Христос е Словото, което стана плът. А Библията е Словото, което стана книга. Така че ако искаш да познаеш Словото, което стана плът, трябва да познаеш Словото, което стана книга. Познаеш ли Словото, което стана книга, ще познаеш Словото, което стана плът. И Духът ще ти помогне в това да откриеш и да намериш истината. И аз искам да ви кажа: хвърлете оковите. Хвърлете оковите. Хвърлете оковите на страха от хора. Хвърлете оковите на страх, да не би нещо да сбъркаш. Хвърлете оковите и започнете да служите на Бога от сърце, защото Божието Слово казва, че има голяма награда за тези, които служат на Господа. Каквото посееш, това е, което ще пожениш. Да не ни дотяга да вършим добро, защото ако не ни дотяга своевременно, ще поженем, казва Библията. И трудът ви в Господа, казва Божието Слово, не е напразен. Хората могат да ви кажат, че е напразен трудът ви в Господа. Не, не е напразен. Това, което ти си направил за Божието дело на земята, ти ще получиш награда на небесата. Независимо дали ще гонят хората или не, защото в Библията ясно се казва: всеки, който иска да живее благочестиво, ще бъде гонен. И дявола никога няма да каже, когато те гони, аз те гоня. Ти трябва да го разбереш, че си в гонение, трябва да получиш откровение, да разбереш, че си в гонение, за да се насърчиш. Ако говорят срещу тебе лъжливо някоя дума, трябва да се насърчи, защото голяма е наградата ти на небесата. Ако говорят против тебе, ето сега вчера гледах един случай с един млад служител, който отишъл в някаква църква да служи и така нататък, и единият от младежките лидери там го нападнал с нещо, с някакъв грях, да не говоря по тия въпроси, момчето отказало и той започнал да говори срещу него лъжи и момчето отпаднало от вярата, поради това, че другия говорил против него. Знаете ли колко хора? И някои от тия ме гледат в момента. Вие сте отпаднали от вярата, защото някой нещо е казал. Знаете ли какво означава това? Ако ти си отпаднал от вярата заради думите на човек, заради действията на човек, значи ти не си положил основата си, истинската основа в живота си, която е Исус Христос. Защото Исус Христос никога няма да те предаде, Той никога няма да те остави, и Неговото Слово, небето и земята да преминат, Неговото Слово никога няма да премине. И аз искам да ви кажа: хванете се за писанията. Хванете се за писанията. Хванете се. Някои хора са се хванали прекалено много и ходят по църкви, само тук пророчество, там пророчество. Знаете ли какво е станало? Някои хора ходят на християнски врачки. Да, чакате просто някой да ви врачува. Ама в името на Исус Христос. Какво трябва да направиш? Вземи Божието Слово, хвани се за Него и престани да търсиш врачки. Ами се хвани за Словото. Ако има Бог да ти каже нещо, номер едно, Той ще ти го каже първо на тебе, лично. Искам да ви кажа нещо. Има хора, които минават и ви манипулират. Ако Бог има нещо да ти каже, Той ще го каже първо лично на тебе. И тогава ще изпрати свидетели, които да ти го потвърдят. А освен това ще ти даде най-вече потвърждението в Библията, която е Божието Слово. Хванете се здраво за Божието Слово. И аз за това ви казвам: хванете се в дома си, хванете се в семейството, хванете Божието Слово в домовете си, да го изучавате.
молитви да се отправят към Господа, прости и ясни молитви с вяра. Хваление на Бога от сърце, без да мислиш кой служител какво направил, кой християнин какво казал, изчисти сърцето си. Изхвърли товарът на непростителността. Изхвърли товарите на огорчението. Остави този товар назад. Изхвърли го и започни нов живот. Нов живот. Нов живот. Ето говорим за пророкуване. Нов живот ти пророкувам. Пророкувам ти нов живот в името на Исус. Нов живот. Ново вино в нови мехове ти пророкувам. Новото вино в новите мехове. Изхвърли старите неща и започни новите неща. Започни на чисто. Започни да служиш на Бога от днес. От днес. Казвам от днес. Днес е спасителен ден. Изповядай греха си пред Бога. Изчисти сърцето пред Бога. Прости каквото трябва да простиш. Изхвърли огорчението. Прегърни Господа. Прегърни Неговото Слово и започни новия си живот днес. И стига вече оплакване. Да оставиме оплакванията. Господ ще избърше всяка сълза от очите ти. Но разбери, той казва, може ли майка да забрави случващото си бебе? Дори тя да го забрави, аз тебе няма да те забравя никога. На ръката си съм те врязал, казва Господ. Стените ти са винаги пред мене. Така че Господ ти е дал обещание. Някой ти е казал, че Бог те е оставил, защото не си го послушал. Но аз искам да ви кажа, че в средновековието папите са от... са отлъчвали дори най-свестните и най-истинските Божии хора. И са им казвали, и са ги разпъвали, и са им слагали дрехи и такива корони специално, в които, на които има огньове, един вид ти си проклет, край с тебе и така нататък. И човека казва, Боже, може всички да му отхвърлят, може всички да казват, че съм проклет, но аз знам, че ти си ме спасил. Аз знам, че ти си този, който ме чакаш. Ти си този, който никога няма да ме изоставиш. Разбирате ли го това нещо? Това е истинска вяра. Истинска вяра. И Бог иска да се изчистиме. Някои има нужда да се изчистят от учения, които имат вид на благочестие, но са отречени от силата. Учения, които вие ги пазите, обаче те са верни, но в буквата. Обаче далече стоят от духа. Изчистете се от това. Исус Христос казва нещо много важно. Той казва, тези хора се приближават до мене с устните ми, с устните си. И ме почитат с устата си, с езика си, казва Господ. Но сърцата им отстоят далече от мене, казва Господ. Напразно ми се покланят, като преподават за поучение човешки учения, изучени папагалски. Това означава буквата. Искам да ви кажа, хора, учението в главата не ползва. Учението в душата ползва. Учението в сърцето ползва. Нека учението да бъде в сърцето. Не всеки, който нарича себе си християнин, е християнин. Не всеки, който нарича себе си християнин, е християнин в сърцето си. Не всеки, който нарича себе си служител, е служител в сърцето си. А Бог гледа на сърцето. И аз искам да кажа на всеки един, погледни Господа и погледни сърцето си и остави другите. Нека да имаме истинско сърдечно християнство и сърдечна вяра пред Бога. И другото го остави. Исус каза на Марта, Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, много работи. Едно е потребно. Бъди като Мария. Бъди човек, който се смирява пред нозете на Господаря си. Смирява се пред Неговите нозе, поклонник на Господа си.
и който слуша Неговия глас. Ето това бъди. Не буквата. Защото постоянно получавам запитвания по отделни въпроси и виждам Божия народ се спъва в елементарни неща. И всеки път почти въпросът, който се задава, е буква. Всеки път почти хората са свикнали да се хващат за буквите, а не спускат духът на нещата. Хора, трябва да се мине зад буквата, защото буквата ви убива. Тормози ви, затова не можете да усетите радостта от това да бъдете християни. Затова някои хора чувстват тежест и мъчение, защото мъкнат плътски товар. Мъкнат върху себе си товара на закона. Законът беше раснат на кръста. Мъкнат товара на буквата, която ги убива. Но има нужда от духът. Исус каза, моите думи дух са, моите думи живот са. Намерете тези думи, които са духи, които са живот и те ще ви донесат радост. Ключът към християнския живот не е узъптяването на плътта, а следването на духа на Бога. Галатяни се казва, 5 глава, ако следвате духа, няма да ходите след плътските страсти. Следвайте духа и няма да изпълнявате плътските страсти. Или да. Това е в Галатяни 5 глава. Следването на духът на Бога е ключът към това да победиш плътта. Който се опитва да победи плътта с човешката си сила, не е разбрал за какво става въпрос. Следвай духът и чрез духа умъртвявай плътските действия. И тогава нещата стават лесно. Чрез духа на Бога всичко става лесно. Чрез духа на Бога всичко става възможно. Невъзможното става възможно. Както Библията казва, всичко е възможно с Бога. Всичко е възможно с Бога. Всичко е възможно с Бога. Ние го превеждаме за Бога, но то е с Бога. Всичко е възможно. Всичко е възможно на тебе, когато си с Бога. Когато си без Бога, не са възможни нещата. Затова бъди с Бога, научи се да следваш духа, научи се да станеш едно с духа на Бога. И духът на Бога ще победи твоята плът. Той ще умъртви твоята плът. Той ще ти вложи неговите духовни желания, така че ти няма да имаш желание да гледаш мръсотиите, ти няма да имаш желание да ходиш подир нечистите неща, а ти ще имаш желание да следваш агнето, да следваш своя Господ, да служиш на своя Господ и ще имаш сила, защото силата идва чрез духа на Бога. Ще приемете сила, като дойде духът, помазанието е идването на Святия Дух в живота ти. Помазанието е идването на Святия Дух. Ако не дойде Святия Дух, има нужда от усилие. Ако не дойде Святия Дух, има нужда от напъване. Ако не дойде Святия Дух, се изморяваш. Но когато дойде Святия Дух, става леко. Както Исус казва, моето бреме е леко, моето иго е благо. Защото когато Той дойде с тебе, Той ти носи товарите. Благословен да бъде Господ, който всеки ден носи товарите ни. Той носи нашите товари. Така че това се заключава християнството. Християнството се заключава в Христос. Моля ви, братя и сестри, моля ви, не се заплитайте в излишни проблеми и в излишни доктрини. Хванете здраво Господа или по-скоро позволете на Господ да ви хване. Хванете простото Евангелие. Хванете, както казва във 2 Коринтин 11 глава 3 стих, безпокоя се за вас, казва Павел. Безпокоя се за вас. Погледнете го, 2 Коринтин 11:3. Павел казва, аз се безпокоя за вас, че както змията измами Ева с лукавството си, да не би и вашият ум да се разврати и да отпадне от простотата и чистотата, която дължите на Христос. Безпокои се апостол Павел, и аз се безпокоя за съвременното християнство. Безпокоя се, че хората отпадат от простотата и стават по такъв начин интелигентни, че се отдалечават, интелектът ги отдалечава от Бога.
Нека бъдете интелигентни, но нека да ви приближава, вместо да ви отдалечава. Казва се в Библията, безпокоя се за вас, да не би както змията измами Ева, така и вашият ум да отпадне от простотата и от чистотата, която дължите на Христос. Когато отпаднеш от простотата, отпадаш и от чистотата. Всичко става сложно, всичко става относително и вече не знаеш какво е. Но Библията е много ясна. И аз искам да ви кажа, както и едно време е било, гледах тук и Мартин Лутер и други неща, индулгенциите се завръщат и днеска. Спасение чрез закупуване на индулгенции. Не, Библията казва ясно Ефесяните, 2 глава, от 6 до 8 стих, по-скоро 8 стих, говори за това, чрез вяра сте спасени. Не чрез дела, чрез вяра сте спасени. Спасението ни идва чрез вяра в Христос. По благодат сте спасени, казва Библията. По благодат сте спасени. Чрез вяра. И тя не е от вас, а е дар от Бога. И това е за да не се похвали нито една плът пред Него. Виждате ли какво просто нещо? Благодат и вяра води до спасение. Не нашите действия, а Неговото дело на кръста. Хванете тази простота. И нека да ви кажа нещо, което е в един от тези филми много интересно. Единият Божи човек го поставиха на съда и казват, верно ли е, че ти казваш, че хората се оправдават чрез вяра, а не чрез дела? И той, знаете ли какъв пример даде? Той каза, дървото дава плод. Мими, как беше? Какво беше казал той? Как беше? Помниш ли го за дървото и за плода? Как беше в този филм? Каза, не плодът прави дървото, а дървото прави плода. Помниш ли, аз ти го казах това нещо? Беше много, много силно това нещо. Виждате ли, плодът, делата са тези, които показват, че ти си ново създание. А не те правят делата ново създание. Точно така. Не плода на крушата прави дървото круша, а коренът на крушата прави плодът на крушата. Тоест, твоите дела като християнин, слушайте, това е голяма мъдрост, приятели, голяма мъдрост е това, направо ви казвам, от Бога. Делата ни като християни не ни правят да сме ново създание и да сме спасени. Това, че ние сме ново създание и сме спасени, ни дава да имаме тези дела. Тоест, не плодът прави дървото, а дървото дава плода. Когато ти си новороден и изпълнен със Святия Дух, Святия Дух чрез тебе дава плодът. Не за да се спасиш чрез плода, а плодът е доказателство за твоето спасение, за това, което вече е станало с тебе. Така че ние сме създадени за добри дела, които Бог е отнапред наредил да ходим. Но ти си създаден за тези добри дела. Ти си направен. И както знаете, крушата не се напъва да дава круши, лозата не се напъва да дава грозде, смокинята не се напъва да дава смокини. Те дават естествено. И естествено е за новороденият и изпълнен със Святия Дух християнин да дава добър плод. Когато плодът е лош, това не означава, че трябва постоянно да режеме плодовете, но напротив, трябва да се изкорени дървото и се насади правилното дърво. Трябва новорождение, трябва изпълване със Святия Дух. Направете, казва Исус, дървото добро и тогава плодът му ще бъде добър.
Запомнете го това. Направете дървото или корена добър и тогава плодът ще стане добър. Хората се опитват, ето това е плътската работа. Хората се опитват да лош плод се появява, бам, ще го изрежеме. Лош плод се появява, ще го изрежеме. Колкото и да ги режеш, те отново ще се появяват, защото корена ти е лош. Трябва коренът да се промени. Трябва от корен да се променят нещата. И когато се променят от корен, плодовете стават различни. Плода на духа, казва Библията. Плода на духа, той е от Святия Дух идва. И той идва чрез тебе. И лозата, знаете, ние сме клоните. И когато сме свързани с лозата, ние просто по естествен начин даваме плодове. Нито пръщиме, нито се напъваме, нито се напрягаме. Просто плодовете се леят. И Исус каза, който е жаден, нека да дойде при мене и да пие. Който вярва в него, от утробата му, както каза писанието, от утробата му ще потекат. Ще потекат. Няма да се помпат, няма да се насилват, няма да скърцат с зъби, но ще потекат реките от жива вода, т.е. ще извира тая вода. Живота започва да извира от тебе, защото коренът е правилен. И както между другото Еремия го казва в 2 глава 13 стих, много важен стих, много важен стих, Еремия 2.13, някои хора трябва наизуст да го научат. Моите люди извършиха два гряха, вика, две злини, каза Господ. Първо оставиха мене извора на живите води. И второто, вече няма смисъл изобщо да го говориме. След това си правят религия. Правят си цистерни, водоеми, в които пълнят вода, пълнят доктрини, пълнят си нещата и обаче са разпукани. Все нещо не излиза в цялата работа. И вътре застоява водата, жаби, гущери, змии, нали, плъхове и така нататък. И хората се чудят защо. Ами това е застояла вода. Бог не действа в застоялата вода. Той действа в течащата вода. Затова ги нарича живи води. Живи води означава течащи води. Помазанието тече. Благодатта тече. Благословенията текат. Земя, в която текат мляко и мед. Така ли беше? Текат. Нали точно така беше? Текат. Ето, земята, в която текат. Теченето е толкова важно, колкото млякото и меда. Да знаете, че нещата трябва да текат. Застоят ли се нещата, хванеме ли се точно за нашите доктрини, нашите неща, можем да изпуснем Господа, защото Господ не се спира. Вижте, в Господ даде 10 заповеди и на друго място се казва 10 000 заповеди даде на Израел. Но ако погледнете в числа 9 глава от 15 до 23 стих, ще видите, че имаше една заповед, която никъде не е записана. Това беше заповедта да следват облака. Облака и огнения стълб. Трябваше да го следват. Където отиде те да ходят, където спира те да спрат, когато спре да спрат, когато тръгва да тръгнат. Това беше заповед. И Господ днеска иска от нас същото. В пустинята на този свят ние трябва да се научим да слушаме гласа на Господа, да виждаме Негови облак, да виждаме Негови огнен стълб и да го следваме. Когато тръгне, тръгваш. Когато спира, спираш. Където спре, спираш. Където тръгва и когато тръгва, тръгваш. Да бъдеш заедно с Господа, да ходиш с Господа. Това е жива връзка, взаимоотношение. То не е основано на някаква замъртвяла доктрина. Тук става въпрос или догма. Тук става въпрос за живи взаимоотношения с Бога. Той действа, Той говори, Неговото Слово работи в тебе, ти се изпълваш с Неговото Слово. Той те изпълва със Своя Дух, ти се изпълваш с Неговото Слово. И нещата растат в духовния свят, приятели. Това е от което има нужда. Някои са се сковали и са се вързали. Божието царство не е робство. Божието царство е свобода в Святия Дух, не слободия. Свобода в Святия Дух. Не е робство. Божието Евангелие е Евангелие, което освобождава, а не което поробва. Защото където е Господния Дух, там е свобода.
Помазанието разрушава хомота на Сатана. Това е. На свобода бяхте призовани, казва Библията, само не използвайте свободата като повод да угаждате на плата си. Едни отиват в закон и се връзват, други пък отиват в плът да живеят. Нито едното е добро, нито другото е добро. Трябва да намериш тесния път. Исус казва, широк е пътя. Наляво, надясно се води в погибел. Ти трябва да намериш точния път, тесния път на духът. Да следваш духа на Бога, да следваш Словото на Бога. Там е животът. И когато ти влезеш в този път на благодат, този път на живот, както казва Словото, изявил си ми пътя на живота. Ей, това е пътя на живота. Ако го намериш този път на живота, животът ти започва да става едно приключение. Животът ти започва да става една наслада, да става радост, да бъде изпълнен с мир и удовлетворение. И ти си под дъжда на Святия Дух. Ти си под снабдяването и благословението. Защото където Бог те води, там Той снабдява. Където Бог те води, Той там те благославя. Където Той те води, Той ти дава мирът. Той ти дава радостта. Затова бъдете свободни в Господа. Служете Му с радост и с веселие. Както казва апостол Павел, радвайте се, братя. Пак ви казвам, радвайте се. И се чудя, този апостол Павел пише това нещо от затвора. В една дупка е затворен. Една килия, която има само дупка отгоре. И вътре само с една свещ. И той пише там, радвайте се, брати мои, радвайте се. И той е пълен с радост в тази дупка. И си казвам, Боже Господи, този човек външно е вързан, но вътрешно е свободен. На него оковите, в които се намира, не му правят впечатление. Свободата е вътре в него. Така че нека да бъдете свободни отвътре. Страх от човека слага примка, но който уповава на Господа ще затластее. Ще затластее, значи ще бъде помазан тластина. И ще бъде благословен тластина, значи благословение, значи помазание. Така, благодаря ти Господи за това нещо. Така че, скъпи хора, тръгнете и бъдете свободни в Господа. Аз виждам в духа, в тази депресия, която е нападнала България, в един момент Божии хора, над които небето се отваря, светлите лъчи на слънцето, на правдата, започват да светят върху тези Божии хора, защото те не са зависими от обстоятелствата, а са зависими от корена си и от извора си Исус Христос. И отгоре започва да се излива благодат и благословение. Защото тези хора не искат сложния живот на съвременния човек, но искат да живеят с простотата на Евангелието, просто да обичат Господа и да обичат ближните си. Имат една книга в ръката си и това е Библията. Следват един Господ, имат един помощник, който е Святия Дух и се събират заедно и се упражняват в любов и в вяра. Какво толкова сложно има? Какво толкова трудно има да си християнин? Защо трябва да го усложняваме? Защо трябва всичко да е толкова сложно и толкова невъзможно, когато ние можем да живееме с простотата на Господа Исуса? И вижте го, самият Господ. Той не влизаше в големи, велики катедрали да служи. Да, действително, влизаше в храма понякога да служи. Но в повечето случаи, в по-голямата част от времето, Господ Исус прекарваше на улицата и по домовете. Обърнете внимание на това. По-голямата част от служението на Исус беше на улицата, на полето и по домовете. А не в големите катедрали. Така че искам да ви кажа, че и днес Исус не се е променил. Той обича скромните неща. Той обича смирените неща. Не обича горделивия поглед. Словото се говори за горделив поглед. Вижте, не горделиви думи. Горделив поглед. Надменен поглед. Господ мрази. И това е мерзост в очите му. Господ обича горделив, а обича смирения поглед.
Всеки казва Божието Слово да счита себе си за, и да счита другия по-точно за по-голям от себе си, а себе си за по-малко другия. Всеки да счита другия за по-голям от себе си. Какво смирение, каква любов. И искам да ви кажа, че Господ се движи. Той се движи по вашите улици, Той се движи по махалата, Той се движи на полето, Той се движи на работното ти място, казва гласа му е навсякъде и по улиците, Той се движи в твоя дом. Защо мислиш, че трябва да търсиш Господа на великите места? Защо мислиш, че Господ на определено място ще го намериш? Той е навсякъде, където двама или трима човека с вяра и страхопочитание са събрани в Неговото свято име и Той е сред тях. Хора, които се събират в святост и чистота. Хора, които са жадни за Неговото скъпоценно присъствие. Хора, които жадуват да спасяват души. Не да спорят един с друг за доктрините. Не да спорят и да кажат кой служител е по-голям и по-велик. Защото Павел казва, нима вика аз се распнах за вас. Нима казва Аполос или Петър, Кифа са направили това. Защо сте се разделили? Едни казват, аз съм Петров, аз съм Аполосов, аз съм Павлов. Нима казва Христос се е разделил или нима Павел да се е разпънал за вас на кръста? Защо е това разцепление? Нека всички да се обичаме заедно. Не, а ти като не идваш в моята църква, аз няма. Не, ние всички сме брати и сестри. Искам да ви кажа, приятели, погледнете 1 Коринтияни 12 глава. Има една глава. Искам да ви го кажа. Има само една глава. И тази една глава на църквата е Исус Христос. И има едно тяло. Едно тяло. И това тяло е църквата. Вселенската църква, както щете я наречете. Или си част от тая църква, или не си част от тая църква. Има местни църкви, но най-важното нещо е да си част от Вселенската църква. Да си част от тялото на Исуса Христа. И ако ние сме части от едно и също тяло, ние трябва да можем един друг да се приемаме в Христа Исуса. А не да се делиме на тази църква, на онази църква. Нека, ето, аз даже това нещо, което съм го направил в интернет, съм го нарекал църква без граници. Даже един брат ми пише, каква е тая пък църква без граници. Безгранична църква. Няма граници. Ни България, ни друга страна, ни Европа. Църква без граници. Всички сме приятели, всички сме братя в Господа и това е положението. Който има нужда, получава материали, който има нужда, слуша Словото, който има нужда, ходи, служи в групи и така нататък. И това е положението. Свобода. Свобода е положението, приятели. Така че това е църква без граници и аз вярвам, че Господ иска да има църква без граници. Благодариме на Бога за интернета, чрез който тези неща могат да стават реалност, може да се влиза в общение. Аз искам да ви кажа, събудете се, тръгнете тази простота и покорство, вземете Библията, изучавайте, тръгнете и вършете делата на Господа. Тръгнете и вършете. Ето Исус казва да проповядваме Евангелието, да получаваме, да изцеляваме болните, да изгонваме демони, ама не може, от това не било, не знам какво, не може ръце да се полагат на болните, защото да не би някой демон да скочил в човека. Къде го има това в Библията, демона скочи от болния в здравия, не знам. Ако вие можете да го намерите, къде има от един човек да скача в друг демон, и това не мога да го намеря. Вижте, от демонизиран в свиня съм видял, нали, в Библията, обаче вие не сте свини, брати и сестри. В свинете може. Знаете ли какво показва тук Господ? Символистично. Че демоните, като излязат от един човек, могат да влязат в друг. Обаче той човек, който ще вляза, трябва да е свиня. Тоест трябва да е в греха дълбоко. Защото казва, свинята се върна на тинята. И това в момента го получавам това откровение. Това са хората, в които влиза. Ако ти си в тинята
и да си се скрил в къщи надълбоко и да си пред интернетната тиня или пред телевизионната тиня, ще влязат демоните в тебе и ще намерят навсякъде. Не е нужно да си място, на място, където стават освобождение. Защото вратата за нечистите духове е грехът. Затова оставете греховете. Този, който постоянства в греха, има опасност да бъде нападнат от мухите, демоните. И освен това може да загуби спасението си. Който постоянства в греха, защото казва, който върши тия неща, няма да наследи Божието царство. Галатяни 5 глава. Върши постоянно, който живее такъв начин на живот. Някой, кой е паднал, става, връща се при Господа. Който постоянства в това, няма да наследи Божието царство. И така, в името на Исус Христос, нека всеки един да хване Словото на Бога, да тръгне с Духа на Бога и да започне да служи на Господа. Аз вярвам, че се видиме с някои хора сега в София, като дойдеме, и вярвам, че Господ ще върши чудеса, ще освобождава души, ще изцелява тела, ще спасява хора. Така че водете хора и наистина идвайте с вяра, защото вярата е тази, която мести планините. Бог да ви благослови в името на Исус Христос.